Търсите ли начин детето ви да се научи да чете с разбиране и да се справя с домашните си задачи по-уверено? Като педагог аз често срещам такива затруднения при децата. Те четат, но не разбират точно какво. Когато открих книгата "Четене с разбиране за 30 дни", това промени всичко. Със своя авторски метод моделирано четене, тази книга предоставя практическа и лесна за следване система, а именно стратегия моделирано четене. Тя превежда децата през тези лесни 11 стъпки. Това представлява книгата. Тя е подходяща за деца от 7 до 10 годишна възраст и в нея има практически упражнения и истории и задачи, които ангажират вниманието на детето и така подобряват неговите когнитивни умения. Най-важното нещо, което ме впечатли в тази книга, е, че само за 30 дни детето ще се научи да чете с разбиране и така това ще повлияе положително върху цялостното му отношение към ученето и неговото самочувствие. Така то с лекота ще изпълнява своите домашни задачи и упражнения, без да се притеснява, че нещо ще го затрудни. Препоръчвам я на всички родители и учители, които искат да подкрепят децата по пътя им към успеха в училище и извън него. Ако искате и вашето дете да чете уверено и да се наслаждава на ученето, не пропускайте възможността и вие да приложите този метод за четене с разбиране.